Здравейте, уважаеми зрители, и от мен Олга Гурска. Драги зрители, наближава най-светлият християнски празник, Рождество Христово. За комерциалния дух на празника, който поглъща християнската му същност, какво трябва да знаем за Рождество, как да го посрещнем, имаме ли нужда от духовно освещаване? Отговори на тези и други въпроси ще потърсим в разговора с изследователя богослов Стефан Илчевски. Добро утро, господин Илчевски. Добро утро. Да започнем нашия разговор с това. Защо празнуваме рождението на Христос на 25 декември, съответно на 7 януари? Питам, защото често се отправят нападки към християните, че това било езически празник на Бога на Слънцето и едва ли не църквата си измислила Рождество. Християните наистина не знаят коя е точната дата, на която се родил Исус Христос, тъй като тя не е упомената в Евангелието. Първоначално те не са празнували този празник. Единственият празник, който са имали, това е бил празника Пасха, т.е. Възкресение Христово. И затова и до сега, макар и много по-скоро от секуларизираните християни да смятат, че Рождество Христово е най-големият християнски празник, Възкресение Христово става такъв. Разбира се, това не отнема от значението на празника Рождество Христово. Той се появява малко по-късно, първоначално на Запад, около средата на 4 век, и през втората половина на 4 век той е пренесен и на изток, сред източните християни. Сега празника възниква наистина на мястото на един езически празник, раждането на непобедимото слънце. Знаете, че на 25 декември всъщност е зимното слънцестоене. И да, тогава е имало езически празник. Християните не крият това. Дори във всеки празник, на всеки празник има посветен едно кратко песнопение, което се нарича тропар. И в този тропар в няколко изречения е предаден смисъла на празника. Обикновено той многократно се пее и преповтаря по време на богослуженията около самия празник. Та в самия него много ясно се казва, че християните почитат истинското слънце на правдата, което е точно остатък, за да не бъдат обвинявани, че това е езическия празник. А и самите християни да не си мислят, тъй като 4 век има много новопокръстени християни, да не си мислят, че се празнува раждането на непобедимото слънце, а че християните празнуват раждането на истинското слънце на правдата. И както някога звездите са научили астролозите влъхви да се покланят на истината и на истинското слънце, така и християните са решили да използват именно този езически празник за раждането на непобедимото слънце, за да научат целия свят да се покланя на истинското слънце на правдата, т.е. на нашия Господ Исус Христос. Можем ли да кажем, че Рождество Христово е начало на духовната история на човечеството? Рождество Христово е начало на мисията на Христос на земята, на начало на спасението на човечеството. И затова това е един от големите християнски празници. Казах ви, макар и да се явява късно като дата в християнския календар, едва през 4 век, това не значи, че християните не са почитали раждането на Христос, не са знаели всички тези подробности, които ние сега предаваме на съвременните християни, или тези текстове от евангелските четива, които четеме по време на богослуженията за раждането във Витлеем, как се е случило всичко. Това християните са го знаели, просто не е имало конкретен празник, посветен на това събитие. Но когато се появява този празник, има една такава тенденция в християнството. Колкото повече християните се отдалечават от времето на живота на Исус Христос, те толкова повече
поставят празници, които акцентират върху отделни моменти от живота на Исус Христос, за да не могат тези моменти да бъдат забравени. Така се появява празник Рождество Христово, след него се явява изчислявано от самия празник Обрезание Господне на 1 януари, след него се явява Сретение Господне, т.е. посрещането на Христос в Иерусалимския храм на 40-тия ден, явява се празник Благовещение, т.е. когато е зачатието на Исус Христос. И така постепенно всички дати от живота на Исус Христос отделните църкви се появяват тези празници, разбира се, не веднага, но постепенно за няколко десетилетия те успяват да вземат своето място сред всички християни. И именно това е причината. Християните започват да празнуват на определени дати тези празници, за да могат да не забравят тези събития от живота на Исус Христос. Това са най-важните събития в Неговия живот. Всъщност, какво означава Бъдни вечер и Рождество за християните? Питам ви, защото покрай цялата суматоха в препускането по магазините за подаръци, подготовката на трапезата, забравяме сякаш истинския смисъл на този празник, а пък вие сте човекът, който може да ни го припомни. Ами, наистина, за съжаление, нашето общество така тиражира и чрез медиите, и чрез филмите, които се показват на рождественска тематика. И че всичко останало, по-скоро една американизирана версия на празника. Търсят се пуйки, подаръци, Дядо Коледа, елхи и така нататък. Сега, пуйката няма как да вместим в нашите празници рождественски, поне на Бъдни вечер. Но всичко останало има място. Разбира се, акцента не може да пада върху това. Православните християни в свое време са възприели при празнуването на Рождество Христово и някои традиции, които са дошли от Запад, не само тези, които са от Изток. Само че когато са ги възприемали, те са ги осмислили по свой начин. Например, всички знаем, че коледното дърво идва от Германия. Мартин Лутер украсява едно от първите коледни дървета. Но тази традиция се разпространява сред всички християни, включително и сред православните. Разбира се, тя бива осмислена по един съвсем коренно различен православен начин. Видяхме как вече грейнаха елхите на 1 януари, на 1 декември още в столицата и в големите градове. Да, това е една западна традиция, адвент, да, очакването на Рождеството. Но православните не са възприели така коледното дърво. Той е символ на Рождество Христово, дори в руския вариант на нещата. То присъства дори в самите църкви. Нали? Да. Руснаците украсяват дори самите си църкви с коледни дървета, коледна украса и така нататък. Това, разбира се, може да се види и при нас тук в България. Но обикновено коледното дърво се украсява на самата Бъдни вечер. Част от подготовката за Бъдни вечер на самия празник е именно украсата на елхата. Като, разбира се, при нея има доста голяма символика. Освен веселия и забавен елемент за децата в различните видове играчки, светлинки и така нататък. Разбира се, на православното коледно дърво задължително присъства звездата, която не е петулъчка, да, защото това не е християнската звезда. Християнската звезда е във формата на кръст. Задължително на коледното дърво присъства звездата и всъщност украсата започва с поставянето на звездата. Върху тази звезда задължително присъства, има закрепена свещ, която гори по време на рождественските празници и по време особено на трапезата на Бъдни вечер.
А и всъщност самото празнуване, самата трапеза, поставянето и на самия празник започва едно от нещата в началото на празника, именно запалването на свещта върху звездата на коледното дърво. Защото това символизира именно тази звезда, която е водила мъдреците към Спасителя. Се поставя също така под звездата обикновено коледния ангел, тъй като много свети отци са тълкували, че всъщност звездата не е била физическа звезда, а е бил ангел, който е водил мъдреците, който под формата на звезда ги е довел при Спасителя, за да му се поклонят. А тази традиция да се подаряват подаръци, откъдето идва не случайно още от 1 декември навсякъде грейват елхи по магазините, витрините, виждаме, подготвят ни, призовават ни да започнем вече да пазаруваме подаръци, но тази традиция с подаръците за на Коледа, както наричат повечето, за Рождество Христово, не е ли западна традиция? Не. Подаряването на подаръци, разбира се, е изключително комерциализирано на Запад. Започва се с черния петък и се завършва с бъдни вечер. Един така натоварен период за търговците. Но няма нищо лошо в подаръците. Стига, отново казвам, акцента на празника не могат да бъдат те. Тази идея за подаръка, за това, което се подарява на бъдни вечер, като в този си вариант с коледното дърво, чорапите и всичко останало, да, се е родила на Запад и тя е била свързана първоначално с Свети Николай. И на празника на Свети Николай са подарявани тези подаръци, затова и в много западни страни Дядо Коледа не се нарича Дядо Коледа, се нарича Санта Клаус, нали, Свети Николай. Той носи тези подаръци и той раздава тези подаръци. Постепенно тази традиция била прехвърлена към Рождество Христово. Но на изток има също това понятие за подаръците на Рождество Христово. И то идва от подаръците, които поднасят вълхвите, тези трима мъдреци, които идват да се поклонят на родилия се Спасител. Те му поднасят злато, ливан и смирна като символ на неговата бъдеща мисия, че той ще бъде, че той е Месията, Спасителят на света, че той ще отдаде живота си за света, че това е царя юдейски, който се е родил и който трябва да изпълни тази мисия за спасението на своя народ и на целия свят, и че той е едновременно свещеник и пророк. Тоест всичко това се концентрира в тези три дара, които поднасят, нали, самите мъдреци, т.е. златото, ливана, тамян, ливан или тамян, смирната, която също е благовония, подобно на самия тамян, която обаче се използва обикновено при погребението на мъртъвци на изток. Т.е. това е символ именно на тази кръстна жертва, отдаването на живота на Христос, смъртта му в името на човечеството и за изкуплението на греховете на човечеството. Та, от тази традиция на тези подаръци на вълхвите се ражда и тази традиция на изток да се подаряват подаръци, както и на запад, между другото. На изток акцента не е толкова върху тези подаръци. Няма нищо лошо децата да получат подаръци на Рождество. Няма нищо лошо дори и персонажа на Дядо Коледа да се появява. Особено за малките деца. Това е много весело, много атрактивно. Освен това, подготовката за Рождество Христово при тях може да започне много рано, като именно заради тези подаръци, заради Дядо Коледа, могат да мислят върху себе си и върху своя живот, доколко слушат родителите си, доколко са били добри, а дали заслужават подаръци. Обикновено аз с познатите на моите деца се шегувам така, нали, малките. Казвам, а ти слушал ли си, сигурен ли си, че ще дойде Дядо Коледа и ще ти донесе подарък?
Аз не знам, така като те гледам, не съм много сигурен и те обикновено са много убедени, нали? О, ма да, как, моля ти се, Стефчо, ще дойде, ще ми донесе, как? Аз съм слушал, не, поправил съм сам, аз се извиних, мама, така ми каза, нали? Така че това за децата може да бъде дори и възпитателно. Отново казвам, ако акцента не пада само върху това, ако празника не бъде само това, освен това, на изток се явява и една друга традиция, която идва от Свети Василий Велики. Именно там се явява тази пита или погача с пара, която се намира в нея, която в България, в някои региони, се приготвя не само на Бъдни вечер, а и на самия, в новогодишната нощ, срещу Василев ден и срещу Богоявление, където се прави постна пита, постна погача, в която има сложена монета, която не се знае къде е. И по време на самата трапеза, всъщност това е така, как да кажа, религиозната част на самата трапеза, именно това, украсяването на елхата, запалването на звездата, подреждането на трапезата. Сега, разбира се, има различни традиции, колко постни ястия, три. Това искам да ви попитам за Бъдни вечер. В цялата страна се приготвят постни ястия, една така богата трапеза, следи се определен нечетен брой ястия. За следващия ден, вече за самото Рождество, вече може да се яде месо. Да, защото все още се месо. Пости на Бъдни вечер. Да, да. На следващия ден вече, нали, да, можем и месо. И едни приготовления се започват така по-утрано. Всъщност има ли смисъл това суетене за постещия човек, за вярващия човек или не? Сега, и постещия, и вярващия човек обикновено желая да отбележи празника подобаващо. А това е един от най-големите християнски празници и затова е това суетене около трапезата. Пак казвам, няма нищо лошо, стига това да не е смисъл и акцента да не бъде само върху суетенето около ястията. Казах ви, има различни традиции, някъде ястията са 3, другаде са 7, другаде са 12, просто 9, просто тези цифри са избрани като свещени от свещеното писание. А няма някакъв регламент колко трябва да бъдат ястията. Установена е някаква такава християнска традиция. Но именно централно място сред тези ястия заема именно тази погача с тази монета в нея. И когато започва всъщност самото сядане на рождественската трапеза, започва с четенето на молитви, с четенето на молитвата Отче наш, с четенето на тропара на Рождество и кондака, които вярващите християни обикновено изпяват преди да седнат на трапезата, след което започва едно кадене на дома, целият дом, дори до улицата се прекажда с тамян. През това време гори свещ върху самата погача, която продължава да гори до края на трапезата. Нали, гори свещ не просто само върху коленото дърво, но и върху самата погача. Като тя може да бъде прехвърлена за удобство на някакъв свещник, защото погачата се разчупва от главата на семейството. И при това разчупване вече тук има един момент, в който вярващите считат, че в този ден, в тази нощ, и Христос, и Божията майка присъстват на тяхната трапеза. И затова, когато разчупват самата погача, се оставят, има празни чини, в които се оставят парчета от нея. Първото парче е за Исус Христос, което се счита, че сам присъства на тази трапеза. Второто парче е за Божията майка. И едно такова оставят за дума. Нали? Т.е. за всички, които са част от дума, но по някаква причина не са могли да присъстват, а и за всички присъстващи. И тук сега тази монета, някои казват на кого се падна късмета или така, нали. Но това нещо на изток е оставена тази игра отново за децата, нали. Да. Да се радват на кого се е паднала монета или така, но тази монета тя не може да се използва за комерциални цели.
Тоест, този, който получил монетата, тя трябва да бъде с най-малката стойност на монетата, която е сложена в тази погача, може да бъде равна на най-малката стойност на една църковна свещ. Защото с тази монета се купува или свещ на другия ден на Рождество, или се оставя на самата икона на празника, на празничната икона за Рождество, като символизира дара на влъхвите, които донесли злато, ливан и смирна. От тук пък се напомня именно на децата, които могат да възприемат това всичко като една игра, като късмет, на кого се паднал късмет и така нататък, че християните не вярват в късмета, че техния късмет идва от Бога. Да. И те всичко възлагат на Бога. И тази монета, да, тази игра е направена и разиграна. А всъщност причината за всичко това е един исторически случай. Аз даже съм чела някъде, че думата късмет има отрицателен нюанс. Всъщност самата дума е благоденствие. Да, но по-скоро като някакво стечение на съдбата, нали, в което християните не вярват. Те вярват, че Бог определя съдбите на хората и спрямо от техния живот, спрямо това дали те спазват Божиите заповеди или не. И Бог им изпраща трудности или добри неща, първо според техния живот, дали те са праведни или грешни, и второ, това, което им е нужно. Когато види Бог, че в човека има някакъв недостатък и той иска да му помогне да го види сам или да го преодолее, той му изпраща някакво изпитание, може да бъде болест, може да бъде и нещо добро, може да бъде и разочарование, но това винаги се изпраща с една единствена цел, да се помогне на човек да се зрее в своя живот, да види какво не е наред в него и да може да го поправи. Та затова и християните не приемат късмета. Но какво е събитието, на което се възпоменава? Това е един случай, който става по време на живота на св. Василий Велики. Император Юлиан Отстъпник, който управлява само 3 години през средата на 4 век, решава да върне отново езическата религия в Римската империя. Той е приятел и съученик на свети Василий и минавайки през Кесария Кападокийска, където всъщност свети Василий е архиепископ, той вижда християнските църкви, благотворителните учреждения. Свети Василий създава така наречената Василиада край града, която се състоява едно селище на милосърдието, където има болници, сиропиталища, старопиталища, всякакви такива учреждения в полза на хората. И минавайки Юлиан Отстъпник през града, отивайки на война с персите, той му казва: откажи се от християнството. Ние сме приятели, аз ще направя управител на Кесария, нали, виждам много добре, управляваш града и без това. Нали. Свети Василий обаче се усмихнал и казал: аз не мога да се откажа от вярата си. И докато Юлиан в началото е любезен, след това започва да го заплашва. И казва му: аз ще отнема имуществото ти, ще те заточа, ако трябва ще те убия, нали, но ще те принудя просто. Ти ще загубиш всичко, ще те принудя да се откажеш от вярата си. Свети Василий се усмихва и казва: не можеш да отнемеш на човек имуществото, който не притежава нищо. Където и да ме заточиш, Господня земята. Ако ме убиеш, ще ме пратиш по-бързо при моя Господ. Какво ще ми направиш? И тогава в отчаянието си, в безсилието си, Юлиан казва: да, но аз мога да срина града Кесария и да избия населението му. И така да те накажа. И ти ще бъдеш виновен за всичко това. Напуска града, отива на предстоящата война и свети Василий започва да мисли как би могъл евентуално Юлиан, връщайки се от войната, минавайки на връщане през града и ако реши наистина да избие населението на Кесария, как би могъл да го спаси. И решава, че би могло евентуално императора да бъде умилостивен, ако населението се откупи. И призовава населението на Кесария всеки да даде каквото ценно имущество има, най-вече злато, сребро, монети, бижута и така нататък.
Всички даряват каквото са имали, но никой не води списък подробно, кой какво дава, защото идеята е било, че всичко това ще бъде дадено за откупване на града. Но Юлиан е убит по време на тази война, неговото управление приключва и се оказва, че Кесария няма нужда да бъде откупувана от когото и да било с събраните средства. Само, че няма списък кой какво е дал, как да бъдат върнати справедливо. И Свети Василий тогава решава, че заповядал според жителите на Кесария да се изпекат толкова хляба, колкото са жителите на Кесария, и да се разпредели това съкровище на толкова части, колкото са жителите, и всяка една част да бъде сложена в един хляб и хляба да бъде изпечен. И когато идват хората на Кесария, той на всеки дава по един хляб, без да се знае какво му дава. Дали монета, дали украшение, дали някое бижу. Просто за да не се знае, за да няма, никой да не може да го обвини, че той лицеприятно е раздавал тези съкровища. На всеки се дава по един хляб с равна част от това съкровище. И хората разчупват хлябовете и намират в тях тяхната част от това общо съкровище. Оттам тръгва тази традиция. Първоначално тя е само за празника на Свети Василий, но после се разпростира и върху Рождество, и върху Богоявление. От тук идва и този момент с тази монета, с това, ако щете, незнание и търсене. Тя има и християнско осмислене за празника Рождество, затова е и пренесена тази традиция на Рождество, защото християните, т.е. човечеството, дълго е чакало Месията. Те не са знаели къде ще се роди, кога ще се роди, надявали са се. И така и християните в набъдни вечер, очаквайки и неговото раждане, те не знаят къде е тази монета, в кое от парчетата. Тоест, разиграва се това очакване, това, нали, това чакане на появата на Спасител от самото човечество. Какъв е смисълът да се пости и всъщност късно ли е човек да започне да пости сега, ако не го е направил на 15 ноември ли започват постите? Да, постите започват от 15 ноември. Ако не е започнал тогава, късно ли е сега да започне да пости? Какъв е смисълът да се пости? Първо, никога не е късно човек да пости. Да, църквата има предписани определени периоди, които са по-дълги пости. Това са 4 периода в годината. Преди Рождество Христово, преди Възкресение Христово, преди празника на апостолите Петър и Павел и преди празника Успение Богородично. Т.е. има 4 поста в годината, които са с различна продължителност. Най-голям е Великия, така наречения Велик пост. Той е най-голям и най-строг по своята строгост, защото не всички тези постни периоди имат еднаква строгост. Продължителността на Рождественския пост също е толкова, почти толкова, една седмица по-малко от Великия пост. Но тя, поста през Рождественския пост не е толкова строг. В смисъл, по време на Великия пост, там има много периоди, в които се пости строго, т.е. християните не употребяват никаква растителна мазнина дори, т.е. само продукти от растителен произход, без никаква растителна мазнина. Докато през Рождественския пост, поста само в първата и последната седмица, т.е. до 21 ноември, когато е празника Въведение Богородично, и след 20 декември, т.е. когато е празника Игнажден, когато започва вече на вечерието на Рождество пред празненството, само тогава постът е малко по-строг. В смисъл, какво значи малко по-строг? Разрешава се само употребата на растителна мазнина. Не се разрешава да се употребява риба. През останалия период, т.е. между 21 декември и между 21 ноември Въведение Богородично и 20 декември,
християните, с изключение на сряда и петък, биха могли да употребяват и риба в своята храна. Така че постът не е чак толкова строг. Той е много по-лек. И това се дължи и на събитието, което се очаква. Да, но какъв е смисълът? Защото масово поста се приема като диета, да си изчистим организма, да поотслабнем малко, така да влезем в една форма. Не би да ги може да се отслабнем. И духовният смисъл се губи. Аз даже подозирам, че има хора, които не знаят за какво е това пост и за какво се прави. Смисълът на поста е многопластов. Християните постят от една страна, за да покажат, че живота не се състои само от тази материална страна, която ние виждаме. Тоест, човек да може да спре малко от цялото това суетение, за което говорихме до сега, защото ние се суетим непрестанно в ежедневието си. Какво да приготвим, какво да сготвим, какво да сложим за вечеря, какво ще закусваме, какво ще обядваме и така нататък. Да разберем, че да спрем цялата тази суета и да обърнем малко внимание на нашия живот. Именно на нашия живот като духовно-нравствената му страна. Mm-hmm. Тоест, какви са нашите дела, как ние се държим с околните, до каква степен спазваме Божиите заповеди и така нататък. Идеята на поста е такава. И да намалим малко, т.е. да откъснем времето от нашето ежедневие, посветено на ежедневната суета, да бъде по-малка. Mm-hmm. Т.е. като се използват по-прости ястия, по-обикновени, не се харчат толкова много средства за тях и така. И приготвянето им бъде по-просто и по-бързо, за да може човек да отдели време от своето ежедневие, което да посвети на своя духовен живот. Освен това, хубаво е ястията през поста, дори да са постни, да не бъдат екзотични. Тоест, дори да са от растителен происход, да не бъде яденето на някакво екзотично растение, което е донесено от другия край на света, което струва много по-скъпо, отколкото блажната храна. Каква е идеята на всичко това? Християните да успеят да спестят от своите доходи. Парите, които не са дадени за по-пишна и луксозна храна, да бъдат спестени и те да бъдат използвани за благотворителност. Това е също една от идеите на поста. И поста има също така и един есхатологичен смисъл, че християните трябва да постят, защото те вярват, че ще дойде един ден, когато в света ще се възкачи така наречения антихрист, който именно ще управлява света чрез привързаността на човека към материалните блага. Тоест, ако ти си християнин, ще се наложи да се откажеш от своя пост, от своята работа, да водиш един много по-обикновен, много по-семпъл живот, с много по-ниски доходи, и разбира се, ще употребяваш много по-проста и много по-семпла храна. Да се откъснем от материалното и да живеем по... Тоест, християните да знаят, да бъдат готови, да се научат на тази дисциплина, да могат да жертват лукса в своя живот, ако се налага, за да опазят вярата си. И последният ми въпрос към вас е: в навечерието на Рождество Христово, какви мисли трябва да владеят християните, православните християни? През целият този период наистина да чакат празника Рождество Христово и да се готвят да го посрещнат подобаващо, като постят, като се изповядат, като се причастят. Всеки един от християните, ако не може да спази целия пост, може поне една седмица да пости, да се изповяда и да се причасти.